Миси, Марти, честит рожден ден, мама. Защо бе, тата? Защо? Да те чеша. Ме да пораснеш, мамо, голям и да си здрав. Ето, чеша. Я виж, мамо, какво ще има за твоя рожден ден. Виж какви украси има, тата. Я виж. Ай. Не са папа, тата. С Мики Маус, мамо. Не трябва да Върви ви... спинкай, тати. Айде върви спинкай. Марти. Ай, после ще ги снимаш. Мамо, не можеш да си. Ти на колко годинки ставаш, бе, Марти? На 3, Ти сега си на 3. И на колко ставаш днес? и на 4. Браво на момчето. И ще ходиш ли на градинка, мамо? Да. Добре. Ще ми кажеш ли едно стихотворение? Да. Айде, мамо. Кой? Ми не знам. Кажи ти, кое ти искаш. Биля, биля, стъза, искам с нещо ти дам. Нати. На ти слънце гълъж, бъде щеш. Така? Айде и за мама. Мило, моя мамо. Мило, моя мамо. Сладка табишка, как кажа мамо, колко да обичам, четири нощи заря. Ти? Ти менчи бъдайло, тази да поставя, беше си им пело. Браво на Марти. Браво, мама. Айде бягай да спинкаш. Че до вечера ще имаш гости, трябва да си се наспинкал, мамо. Какво басти? Аз ли? Аз ще украсявам тук стаята за рождения ден. Тези? Има там буквички, ще ги сложим. Да, и тези неща. И така. Айде бягай да спинкаш, мамо.